камери за видеонаблюдение от Alphatech ЕООД. При нас ще намерите разнообразие от камери за вашия дом, вила или бизнес. В този клип ще ви покажем част от нашите соларни камери за отдалечено видеонаблюдение. Въртяща 4G камера с SIM карта. Моделът е с 5 мегапикселов обектив, разполага с отделен соларен панел, вградени акумулаторни батерии с капацитет от общо 8 ампер-часа, както и LED подсветка. Статична Wi-Fi камера робот S12, вграден соларен панел и в комплекта акумулаторни батерии. Въртяща соларна Wi-Fi камера модел TQ2. 4 мегапикселов обектив, отделен соларен панел, акумулаторни литиево-ионни батерии с общ капацитет от 8 ампер-часа. Въртяща Wi-Fi камера RBX S10. 2 мегапикселов обектив, соларен панел 8 W и вградени акумулаторни батерии с капацитет от 8 ампер-часа. Метален корпус, LED подсветка с видимост до 30 метра. Статична камера робот S12, 2 мегапикселов обектив, вграден соларен панел и подарък акумулаторни батерии. Разгледайте нашите предложения в alphatechnics.com. Ако имате затруднения в избора, може да ни потърсите на телефон 0885 578453. Заповядайте и в нашия магазин в град Севлиево на улица Стефан Пешев 50Б.